Здравейте, гурмани! Сега ще ви покажа как да си направите топено сиренце с вкус на гъби. Ето такова топено сиренце. Ето. Супер вкусно. Супер вкусно. Мажете го върху препечено хлебче сутрин и получавате максимално удоволствие с чашка кафе, турско кафенце. Ето го. Как да си го направите, сега ще ви покажа. За тази цел съм си взел 3 литра млеко, специално съм махнал етикетчетата, за да ни се вижда какво е млекото, няма да го рекламираме. Първата стъпка е да нагреем млекото до 45 градуса. Първо взимам един съд, който да мога да го сложа в микровълновата печка и наливам 3 литра млеко. Щях да взема 4 литра, ама после ще го смятаме, аз ще ви го сметна, няма страшно. Защото няма място в тая купа. Тук имаме 3 литра прясно мляко, обикновено 37%, и сега ще го нагрея до 45 градуса. Отивам да го сложа в микровълновата печка и ще ви разказа по-нататък какво правим. Аз знам, че нейната мощност, която тя излъчва към продукта, е 700 вата. А за да знам колко минути трябва да нагрее 3 литра млеко, питам ChatGPT. Казвам му, кажи ми, ако обичаш, колко минути ми трябват, за да мога да нагрея 3 литра млеко, което стартовата температура е 10 градуса от хладилника, до 45 градуса, ако печката е 700 вата. И след секунда получавам отговора. При мен е 12 минути. Така че сега ще провериме дали действително температурата е 45 градуса след 12 минути. За тази цел имаме друг прибор. Термометърче. Ето, включваме го тук. Термометърчето. И той показва температура. Сега като извадим млекото, ще видим колко градуса е. Правим всичко по инструкция. Сипах 200 мл вътре оцет и бъркам. Пресече съм млекото. Какво стана? Така, някои използват сито, други използват марля. Идеално. Ще използваме едно кантарче. И на това кантарче ще сложим една тенджера. Слагаме една тенджера и го нулираме. Нулираме го, за да мерим само колко извара има. От 3 литра получихме 750 грама извара. От тук нататъка тази извара трябва да я сложим на слаб огън и да използваме следващия химичен продукт, а именно сода. И така на тази извара ще сложим една лъжица сода. Свалих сместа от огъня и вижте в момента как изглежда. Хубав крем да се получи. Т.е. да се получи крем сирене. Ние ще го разбием и с миксера. За да има то вкус на гъби, ще използвам ето 2 купчета с гъбен бульон. Ще ги сложим вътре. И ще получим топено сирене с вкус на гъби. В магазина ще разберете колко струва топено сирене с вкус на гъби. И другото нещо, което е много важно, слагаме и 100 грама масло. Вижте какво, маслото колкото искате. Може и 50, може и 100, може и 250. Това ще качи цената на крайния продукт. Затова аз ще сложа някъде около 100 грама. Сложихме всичко. Всеки случай това, което на мен ми харесва. Продължаваме с миксера. Докато е топла, масата изглежда по този начин. После като изтини ще видите как ще изглежда готовия продукт. Да го сипим в нещо. И тук ще ви предложа един интересен вариант. Всички имате формички за лед, пък и да нямате, може да си купите. Тя струва 2-3 лева. И евентуално може да го разлеете във формичка за лед.
И така ето какво се получи след няколко часа, след като изтина сиренцето, разлято в формичката за лед. Ето. Много сиренца. Всичко хубаво. Живи и здрави!